Любимци най-различни, с пламенни сърца, раздават малки чудеса. Към Опашландия. Мустакат рай, дворецът на животните. Забавата. О, Султан? Какво има? Този тигър адски бърза. Изпусна това. О, благодаря. Не бива да губя поканите за забавата. Забава? Мис Перушинка, чухме за забава. Вие ли я правите? Разбира се, че не. Ей, тук пише, че е твоя. Виж. Тиквичка ще пусне забавата. Аз? Толкова съм поласкана. Бъди готова, щом часовника бие в 6 до вечера. Забава до вечера? Като достойни любимци на принцеси, ние ще направим най-бляскавата забава в историята на Опашландия. Сега да се захващаме. Добре! Бисквитките за гостите са прекрасни. Разбрах, защото ги излапах. О, леле! Това е пълен ужас! Не! Розова панделка за парапета, а виолетова за прозорците. О, и съкровище, моля те, слез оттам. Слушам, капитан Тиквичка! Ха-ха! О, не! Пълен хаос! Може би трябва малко да поспиш. Няма време! Щом нищо не върви, завържи! Ку-ку! Забава! Успяхме! Да пуснем дворцовите гости, животинчетата. Добре дошли! Ама къде са всички? Побързай, мила Тиквичка. Дойде време да пуснеш забавата. О, забавата е била топка за гонене? Разбира се, ти какво помисли? Само дръпни лоста. Ура! Ще се постарая. О, леле, забавата пропадна. Слушай, Тиквичка, хрумна ми идея. Ако нищо не върви, завържи. Ще опиташ ли пак? Този път искам малко помощ. Ще помогнете ли? Сърца, копита, лапи! Това е най-хубавата ми забава! Гледайте още по Disney Channel.